Добър ден! Днеска започваме една тема, която вероятно ще и трябва няколко предавания. Това е темата за съглашателството на Тръмп с Русия. Ушкин. Казвам Ушкин, защото оказва се в петък специалният изследовател Мура каза, че няма такова съглашателство, няма никакви доказателства, което беше поне според мен ясно от много отдавна. Но въпросът е на къде отиваме, а това е една много важна тема, тъй като тя ще реши, най-малко ще реши изборите, кой ще бъде президент 2020 година. А до тогава, вероятно, също ще реши как се развива американската политика, която в момента е до такава степен не функционираща, смисъл функционираща до такава степен, че двете страни въобще не си говорят. Те направо се мразят в момента, което никога не е било в американската политика. За какво говорим тук? Както знаете, миналия петък специалният разследовател Мулър изпрати на шефа си в Министерството на правосъдието резултатите от неговото изследване, което с две думи значи, че няма никакви улики за това, че Тръмп се е занимавал с тайно съглашателство с Русия. Това, ако сте чели през това време, сте чели New York Times или Washington Post или CNN или сте гледали други телевизии, почти всички американски медии бяха убедени точно в обратното, че едва ли не Тръмп е агент на Путин и че това съвсем скоро ще излезе. Така че това е една голяма победа за Тръмп, но по-важното е на къде ще вървим от тук нататък. Това е важно и за Европа, важно и за България. Ще спомена само няколко работи, които в момента се подготвят, които може да очакваме. Линдзи Греъм, сенаторът Линдзи Греъм, който е в момента шефа на комитета за правосъдие, е казал съвсем определено, че той ще търси сметка от FBI и от CRU за това, че те, според него, са правили неща, които са нередовни или по-скоро противоконституционални. Ние знаеме за това, че шефа на FBI, както и неговия пръв помощник, са лъгали директно и че са се занимавали с работи, които едва ли биха могли да се наречат правдоспособни или конституционни. Другия проблем е това, че според една статия, която излезам днес в една американска медия, един от най-видните юристи в щатите задава въпрос на Тръмп, кога той е знаел, на Мулър, на специални следовател, кога той е знаел, че няма никакви улики срещу Тръмп, защото според него, ако се окаже, че той е знаел още преди една година за това, но е продължил това безсмислено разследване, това него също го уличава. Така че ситуацията е много нажежена, според мене.
и вероятно ще стане още по-нажежена в близкото бъдеще. Това, което е интересно също да се спомене, макар че е в малко друга насока, е, че предложената от новите конгресменки програма за нова зелена политика беше категорично отказана в американския сенат. Вчера сената гласува за това по републиканска инициатива. 57 души гласуваха против и 0 гласове за тази нова зелена политика. Какво ще рече това? Това ще рече, че повечето, большинството от демократите не желая да се обвързват с тази работа, която между нас казано е абсолютно идиотска. Тя цели, например, да забрани авиолиниите в щатите, да забрани на кравите да пърдат и прочее. Пълни глупости. Така че демократите в момента въобще не седат добре и ще видим какво ще стане по-нататъка, но аз лично смятам, че американската политика поне в близко бъдеще ще продължава да се нажежава дори повече от това, което беше до сега. За сега това от мене. Аз ще продължа по тази тема утре и вероятно понеделник и вторник. Благодаря ви.